Докато шофирате вечер не виждате на къде карате, защото имате ужасни фарове. Ако това сте вие, изгледайте видеото, за да видите как мога да ви помогна. Здравейте, приятели, аз съм Оги Фарова ОРГ. Всеки един автомобил често страда от проблем с лошо осветяване на фаровете, особено когато говорим за автомобили, които са малко по-възрастни. Тази A6 C5 Allroad има също такъв проблем. Сега ще ви покажа колко светят. Ще го измерим това същото с луксметър. Ще видим как светят срещу нас на стената. А най-накрая ще разберете колко всъщност повече могат да светят и по какъв начин съм постигнал това. Ето ги вече включени двата фара. Нека да видим срещу нас колко светлина те генерират на вратата на гаража. Сега ще измерим колко е това. Забележете, уреда е на настройка по 1. И имаме 192 лукса, 196 за шофьорският фар. Околното осветление е около 60 и няколко. За пасажирският фар имаме около 130 лукса, като околното осветление пак е между 40 и 60. Това, което ще се случи с тези фарове, след секундичка ще го видите като крайен резултат, но ще бъдат вградени билет лазерни прожектори в тях. Стъклата ще бъдат полирани, защитени, отвътре и отвън полирани. По този начин изглеждат вече готови фаровете. Визията им е тотално променена, виждате перфектно изглеждащи, като току-що излезе от завода, с вградени лазерни прожектори, личи си по лилави оттенък на лещата. Сега ще измерим колко светят и ще видим как светят. На същата настройка на камерата виждате тоталната разлика в осветеността пред нас. На шофьорският фар уредът показва единица, защото сме минали извън обхвата на единичната настройка над 1999. Трябва да включим на десетична настройка. И тук имаме 1700 горе-долу, което означава слагаме една 0 и стават 17 000. При пасажирският фар по същия начин имаме горе-долу около 17 000 лукса осветеност. Помните, в началото имахме за шофьорският фар около 200 и около 150 за пасажирският. Съответно, приръста на светлина от 190 до 17 000, вие си го сметнете колко е. Приятели, аз съм Оги, Фарове ОРГ. Мога да накарам и вашите фарове да прогледнат, за да може да шофирате комфортно вечерно време. А тук може да видите и лазерите на самата леща, а сега ще ви покажа и на дълги светлини. В момента сме на къси светлини, като дръпнем дълги, виждате в жълтичко светнаха оригиналните фарове, но в центъра най-силната точка е лазера. Виждате прожектора как си вдига блендата и светва на